Семинар на лицензионната комисия. Какви всъщност бяха акцентите? Днес какво говорихте, какво информирахте най-вече президентите или представителите на клубовете от Б групи? Днеска беше втория семинар от поредицата семинари, който е посветен на лицензирането за сезон 2012-2013. Както и вчера, така и днеска обсъждахме, това е работен семинар с представители на футболните клубове от втория ешелон, така наречения втори ешелон Б групи, двете Б групи, на който обсъждахме проблемите по лицензирането от предходната година, какви са изискванията за настоящата година, какви слабости са допускани, какви проблеми може би ще имат колегите. Обсъждахме някои неща, някои интересни казуси, които самите клубове повдигнаха, свързани с взаимоотношенията клуб състезател и така нататък. Много добре протече семинара, много добра посещаемост имаше. Отново много добра посещаемост, което показва, че желанието на футболните клубове и тяхното разбиране е лицензионната система им помага, а не им пречи да работят. Това щях да ви попитам от към представяне. Колко всъщност представители на клубове не се явиха? Или, ако ви е по-лесно, кажете пък колко се явили, защото на мен като че ли ми сториха, че не бяха чак толкова много. За разлика от вчерашния семинар, там бяха поканени по 2 човека от клуба. Затова така ви се е сторило, докато тук бяха по 1 човек от клуба. От клуб, тъй като знаете, че тоест всеки клуб имаше представител, така ли? Почти всеки клуб имаше представител, да кажем така, почти всеки клуб имаше представител. Някои клубове не дойдоха, въпреки че бяха уведомени. Сега, каква е причината за да не се явят, не мога да коментирам. Всички клубове са уведомени, всички клубове знаят за какво става въпрос. Някои ми се обадиха с извинение, че в момента нямат възможност да пристигнат, други просто не се обадиха въобще. Но това е решение на самия. Семинар е с цел да се е от полза на самите клубове, а не в тяхна вреда. Защо не са дошли, вече си техни. Колко от отбора нямаха представители? Може да кажете го? Може би 3 отбора нямаха представител на този семинар, което пак ви казваме много добре, защото вие много добре знаете, че в момента състоянието в клубовете, финансово състояние в клубовете никак не е, особено във втория ешелон, защото за разлика от първия ешелон, те почти не калкулират никакви приходи, нямат никакви приходи, а имат определени разходи, които трябва да покриват и общо взето никак не има розово състояние, но никак не има розово положението, финансовото положение. Проблемите те сами си ги знаят, споделиха си ги, говорихме ги, обсъждахме ги. Надявам се обаче да се справят, защото знаете, че много от тези клубове са общински клубове, като общински клубове са зависими до някъде от общините и така нататък. Нещо, което в момента знаете колко е трудно да се поддържат тия неща и така. Този ред на мисля, има някой отбор, който да ви казва, че се притеснява относно с изискванията за следващата година? По-точно са проблемите на клубовете, които споделиха най-ярките проблеми? Най-ярките проблеми, това са финансовите проблеми на клубовете, предимно изразени с пак ви казвам, за съжаление втория ешелон много трудно калкулира приходи, разходите си вървят за заплати, за осигуровки, за треньори, за детско-юношеска школа. Общо взето в тая насока клубовете в края на краищата, независимо, че нямат приходите, си имат и разходи. Когато разходите надвишават приходите, проблемите са на лице. Постоянно отпадат отбори от двата ешелона. Има ли такава опасност и сега след тази зимна пауза някои от отборите да приключат участие? Споделиха ли нещо такова с вас? От тези отбори, които присъстваха, нямам такава индикация. Т.е. отказ. Плюс това ние не сме комисия, която може да ви каже дали някой отбор ще продължи или няма да продължи. Ние сме лицензиращ орган, който е длъжен да сертифицира, т.е. лицензирайки даден отбор, да гарантира, че той ще има възможност. Пак ви казвам, положението в страната е много тежко. Знаете, на много места кметските управи се смениха. Може би това също си оказа своето влияние. Мога да бъда пророк навсякъде, но надяваме се, ние лично се надяваме, че както се започне, защото при Б група по-голямата част от първенството е изиграно, остават само 4 кръга, доколкото си спомням така от вторият кръг и остава още един трети кръг. Така че мисля, че отборите ще се справят. Общо казано, кои са новите неща в изискванията за лицензиране в касащи отборите от Б група, тъй като това вече говорих? При Б група няма нови моменти, тъй като при тях критериите са малко по-занижени, но новите моменти са обръщане внимание на някои неща, които до сега не сме гледали, а които е жизненно важно за
калкулиране на приходи на отборите от Б група. Това са компенсациите за обучение. Знаете, че в повечето случаи отборите от Б група са люпилни на кадри, които сключват първи професионален договор с отборите от по-висшия ешелон или други и съгласно така разпоредбите им се полагат приходи, свързани с компенсация за обучение. За тези неща са, ако мога така да кажа, са нещо ново, защото тази година, в продължение на миналата година, тези неща ще бъдат гледани, изчистихме какво трябва да се представи и така нататък. А кои са тези дати? Има ли такива в Б групите, подобна тези в А група, до които трябва да се... Същите, които в А група. Същите са така. Същите са 29 днеска ме поправиха колегите, за съжаление, 29 февруари, тъй като е високосна, и 31 март. Сега за Б група се дава една такава възможност при наличие на задължения към 31 декември, които се декларират към 31 март, тези задължения да бъдат изчистени до 30 април, което си е един месец бонус. Добре.